Така, здравейте хора, аз съм Джаскилър и това е нашето развитие в Beastcraft с Express Gamer и Вирус. И този епизод ще бренчмайнваме. Да, боса БГ. И на боса, да. Аз така си го наричам. Човек, имам 4 крафтинг тейбъл. Аре, отваря бе. 4 крафтинг тейбъл. За какво за ги толкова? Аз взех всичко. Аз взех крафтинг тейбъл. О, хора, айде да спим. Добре, айде преди 3 минути. Аре. Аз съм много уютното. Аз съм по средата да нападам. Да, ако някой напада, ще нападне теб, защото си по средата. Ще те изгоря Ще банна ще клирна инвенторито Абе, няма команди тук, бе. Дали? Има, Ниди. Ти ще изгубиш 3 диаманта. Дали? Така мога да напиша. Аре. Ай! Добре, почваме от тука. Къде си, бе? Чечната. Аз съм от дясно. Мина. Следващия раз, дето не ми беше заредило и видях, че се оставената мина. Да, майшафта. Да, не ми беше заредило хора и видях една изоставена мина и тук. Аз запомних къде Леко точно. да не паднете към мен, до мене. Аз запомних точно къде. Леко да не паднете в моята дупка. Вирус, спри. От тук беше. Айран намерих. Чакайте. Пропускам го, запомня. Фейк. Аз го помня къде е. Спри. Ние не можем да затворим една врата, как сме намерили толкова айран и аз не знам. Аз го намерих. Да. Къде си? Леко да не паднете. Вирус, аз ще изпая тук надолу. Чакай. Ето, аз съм в майншафта. Единственото правило в Майнкрафт е да не... Казвам да не... Фак! Радо! Взимай. Аз някакъв... Той не пада проблем. Къде ми изчуха панталонките? Панталонките! Долу, бе. Най-много да се със... Глъкни, бе! Как ще да го направиш, човек? Само аз Глъкни, бе! идвам при тебе, ти само... Как не се пръсна? Ей, Бачи лага! Как се оправя лага, мамага? Аз никакъв нямам лак нема. Скелетите бе. Скелемън. Човек, ти защо не си събирал кол? Един крипър го убих на един хит и аз не знам що. Аре, тоя. Тук съм. Майлсън, слезаш ли, бе? Аз съм долу. Айран, фак! Как? Какъв е този скелет? Как слез долу? Не знам. С вода. И копах надолу. Загледаш сега. Какво е това? Какво скърте така? Ама на кой каза мук, бе? Кака. Дънжън. Фак. Осветям. Пръсти. Влизай вътре. Нищо как затвори ми за как Видях честа. Не го чупете, ще направим ферма. Жалко, че я напаят. Да. Ако беше на зомбите, ще да пълно. Да. Взехте ли нещата? Подбирам ги. Само не мога да дадете, защото съм на 3 сърца. Охо, мюзик диск. Ще си го взема. Аз оставих го. Вятър ли? Какво беше това? Аз нямам координатите на спаунъра. Дръпнете се. Добре. Пащеше ужасно трача. Опа! Нали ще ги видят на клипа? Не, аз ще ги закрием. Майнкарт с чест. Яко. Аз взема кола. И седлото вземе. Редстоун има тук. Не, кой ме удря? Глъкни, бе! Изнервяхме супер много всички, не разбираш ли? Белите намали, човек, децибелите.
Абсолютно. Приятелството защо не ме вълнува какво ти казват, разбираш ли? Да. Въобще не ме вълнува. Защото и сега ще затвориш, ще спреш да играеш. Добре. Нали знаеш, че ме е много лесно? Добре. И... Е, за какво ще трябва такъв отиш? Хора, аз паузирам. Що да паузирам? Че няма. Затварям хайци. Тук съм, оправих си лага. Какво правиш? Да. Да, човек. Ти спря за секунда и после пак. Възстанови. Всичко е тъмно. Къде сте, бе, хора? Не знам. Окей, ме. Да помня да ти, защото ти мога да намеря. Радо, нали са с шалки? Да. Не! Сори за чието, просто заседнахме. Трябваше нещо да направим. Аз ще да видя в интернет как да излезем от двама. О, стайчката, деца спалват крипарите. Я. Виждам име и не знам дали е на някой друг. Но ние сме само тримата в сървъра. Да. Пак, не гръмвай. Как се справя с толкова много крипара? Идвам. 3 хита по 5 крипара. На 3 хита. Вам. Мажала! Човек мен удари. Спир. Майко, знаеш колко на малко сърца съм? О, Ерон. Ти как се спирам Две някакъв... сърца и половина съм. Ти как тук се спирам някакъв за Ерон, че... Човек, Идвам. Аз съм мъж. вирус, ти се сети да дойдеш. И кой сте лагна сервера? А, не. Зомби! Пак не за вълна. Зад вас. Човек, Аз имам съм... Ама Това човек бил е цветенце. Хора, цветенце. Какво става, бе? Ама Хора, цветенце. трябва ни торч. Аз имам кол. Аз имам торч. вирус. Имам торч, човек. Какво? Вирус, значи, ще дам много Да, важни боса. айтеми. Йо. В Това, момента ти пробивам главата да знаеш. това. Ти знаеш сигурно твоите букуци. Да. Ти Да, сигурно това са да. бубучки. О, не. О, падна ми лък от скелет. Айрон. Вирус. Паднаха ми 2 лъка. Ще Нали ги беше разпъсвам. казал, че ще ядеш ротен флеш. Значи, Благодаря. Аз имам 49 пържоли и 12 моркова. аз Благодаря ти 48. за ротен флеша. Ето, Не, това е моят само не подарък. ме убивай, моля те. Това е моят подарък. Омага, зомбито не ме напада. Няма да, вече. човек. Не ме нападаше. Да, не те нападаше. Да, не ме нападаше, докато не се доближих леко. Ще видиш на клипа. Да, ще видим. Ще видиш на клипа. Мога. Ти да изчезна пак. Бе. И вие ще... Аз ви виждам имената. Не ти виждам твоето. Вирус, дръпни са. Да, не го виждам. Фак! Кой? Аз съм до вас, аз съм до дънжана, бе. Човек, стрехнах се. О, човек, ще се запала. Ела тука, ела. Стана като нещо кабелстон генератор. Само някакви... Чай, ще го сложа да свети. Опа. Аз тук си махам анимациите да видя дали ще ми вървят с повече в паса. Само как те подпалих. Да. Да, малко повече в паса. В паса. Ето ви, имената. О, намерих количка с чест. Аз съм го обрал. И аз. Не, друг. Имаше хляб, пайра нема. Ами аз там го оставих хляб и айрон. И кол. Крипър! Що не сте ги взели, бе? Не знам. Аз съм към вас, виждам ви имената. И аз съм точно до вас, не се прави, че не ме виждате. Човек, наистина, къде си? Крипър! Абе, над вас съм точно, бе. Ама крипър е гръмна. Нямам тук човек. Кой? Тук е... Вирус! Ей. Как спих сам да стане за Джей, иска да дойде да сам да скочи отгоре сам. Човек, служи торч. Помощ! Трябва ми помощ за кола. Аз съм изрод. Браво. Признавам. Като чувате как крещя съм. Аз съм изрод. Я чуйте аз. Не съм. О, зомби с лопатка. Не го би, не го би.
Не бе, щеш да ни дропне лопата. То ми дропна, бе. А, Човек, хора, после едно клипче ще ви споделя, когато свършим с клипа. Ще видите. Добре, ама аз напълних с бокуци и трябва да си ги схвърля накъде. О, Ето, аз то ми направя. лагна, бе. Ще направя тук една дупка. Кой има лава? Днес ми лагна. аз Ела, Днес ми лагна, бе. ела тук. идвам. Видяхте Случи ли? лава в тази дупка. Долу. Лол. Долу. Дръпни се, Дейв. Не! Давай, слагай лава, слагай лава. Чай, след това ще му пусна вода. Не. Чуват ли се? Човек, кара, бе. Ей, богаташ. Аре, бе, изкачвай се. Крис, махай се. Ей, че да си. Ей, колко сте тъпи. Докато не те убия, няма да спра. Не, спри. Аре, изкачвай се. Ай, ти да се изкачиш. Човек ще му пусна лава. Аре, качвай сама. Пускам му лава. Не, бе. Пусни си на тебе. Крис, Човек. само да ме би. Я! Спарта. Аз те измъкнах. Крис, аз съм на 2 сърца, не ме би. Аре, пускай там долу лава. Не тук, бе. Имах преди долу. Долу ти казах, бе. Пускай вода, мършо. Абе, долу ти казах дупката, бе. Окей, дръпни се, Дейв. Мършо, смършо. Аз ще ни я А, дисплойла. Хвърлят се букуците, мършата ти гадна. Въпреки, че така взимаме релсите повече с водата. Аз обирам тук Айран. Мак! Помощ! Нещо